Президентът Румен Радев свика консултативния съвет за национална сигурност заради ескалацията на напрежението в Близкия изток. На Дондуков 2 се събраха шефовете на службите, представителите на изпълнителната власт и парламентарните сили. Има ли потенциални заплахи за националната ни сигурност заради случващото се в Ливан и Израел? Ще ни каже сега Мия Димитрова. Добър ден! Добър ден от президентството. Втори час продължава извънредното заседание на Консултативния съвет за национална сигурност при президента. Той, както казахте и вие, го свика след ескалацията на напрежение през последната седмица в Близкия изток, след сухопътната операция на Израел в Ливан срещу шиитската групировка Хизбола и след масираните нападения ракетни на Иран срещу Израел. За сега това, което казах и преди дни от страна на Министерство на вътрешните работи е, че пряка заплаха за страната ни няма, но вероятно именно за това дали има промяна в средата на сигурност в страната е една от основните теми, която се обсъжда в момента горе на закритото заседание на Консултативния съвет за национална сигурност. Почти в същия формат преди няколко дни имаше заседание на съвета по сигурността при премиера Димитър Главчев в Министерския съвет. Именно след него пък беше съобщено, че се сформира специален щаб към Министерството на външните ни работи, който да следи ситуацията в Близкия изток. Министърът на отбраната и президентът преди няколко дни обясниха, че едни от преките заплахи за България са свързани с това, че може да се засили мигрантския натиск към страната ни, но към момента такъв няма. Също така потенциална заплаха както за България, така и за другите европейски държави може да има от това, че не изключват и терористични атаки като отговор срещу атаките, които бяха направени към Ливана. Припомням ви, че в началото на тази седмица два полета на държавния авиационен оператор бяха направени от София до Бейрут и обратно, с които евакуирахме над 160 наши съграждани. Други 25 също искат евакуация от Ливан. Ние оставаме на място в президентството и очакваме изявление от страна на държавния глава след края на заседанието. Информация на Мия Димитрова. Благодаря ти.